Маната сума от партите с Криско и Дибзон за инициативата за построяване на български православен храм в Лондон. Така, сега ще направим запис и приберем средствата. Както всеки път. Така, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 100, 110, 115, 125, 130, 133, 134, 135, 168. Честит Николай ден на всички българи. Да се надяваме да съберем по-бързо средствата и да си построим български православен храм. Благодаря.